Както ви обещах и преди рекламната пауза, при мен е председателят на Съюза на артистите в България, Христо Мутафчиев. Здравейте, господин Мутафчиев. Здравейте, добро утро, добър ден вече на всички. Вече е добър ден, да. Попитах ви още като влязохте в студиото, чули ви някой? Има ли някаква обратна реакция от вчерашните изявления? Айде да започнем разговора малко по-далеч. Давайте. За какво е необходима културата на една нация? И изкуствата. За какво са необходими според тебе? Според мен, за да запазим идентичността на цялата нация, за да може тая нация един ден да има с какво да се гордее и да остане поколение след нас. За какво е била необходима културата на траките, например? Това, което ние вадим като артефакти непрекъснато, нали? Ние вадим артефакти, не вадим железобетони и така нататък. Изваждаме на траките изкуствата, в Перперикон. Ние знаем за съществуването на тези народи именно поради артефакти, които излизат един ден. С този 0,4%, с които ние рязко влизаме към 0,0, рискуваме след време, когато нас ни няма като нация, да не могат да извадят един артефакт поколенията след нас. Замислих се обаче дали властта у нас, не сегашната и предишните, всички онези, които са били част от властта, дали не възприемат вече културата като нещо, което то просто си съществува, защото ние си имаме нашите актьори, имаме си нашите музиканти, имаме си нашите писатели. Всички тези хора ще продължат да правят това, което вероятно правят, независимо колко пари им даваме ние от държавата. Така, вероятно така си мислят, защото те като излизат извън България, продължават да се кичат с това, че в България е роден Георги Господинов, Тео Ушев. Продължава да се кича с това, че ето сега имаме предложение за Оскар, което е в шортлистата на Стефан Командарев филма. Те продължават да считат, че изкуството е нещо, с което те се закичват, когато излезат извън България. Да, така е. Извън България, когато чуят гласа на Янка Рубкина и Стока Гайди, на всички им се подкосяват краката. Само че за да съществуват всичките тези примери, които давам, са необходими необходимо отношение на държавата към тези хора. Стигнали са до онзи предел, в който вече няма на къде да чакате и да се бавите? Защото и друг път сме си говорили за протести, говорили за възнаграждения. Мисля, че в момента има енергия да преобърнем каруцата. Енергия, която е позитивна, и аз се виждам, наблюдаваме, участвам в тази енергия. Консолидираме по някакъв начин, или се опитам да я консолидирам. И мисля, че в момента има абсолютно всички предпоставки да постигнем онова, което сме решили да постигнем, да направим една плавна стъпка към това да се увеличи бюджета и така да стане трайно това увеличение с всяка изминала година. Добре, да влезем вече в конкретиката на числата. Да. Какво увеличение искате да бъде заложено в бюджета за 2024 година? И не случайно подозирам, правите и тези брифинги и протестни демонстрации, именно заради това, че те първа, сега, в този момент, започва да се кове лека по лека бюджета за до година. Именно, да. В момента са необходими около 260 милиона, за да се инвестира допълнително в всички сфери на нашето изкуство на България, изкуствата и въобще, ако мога да го нарека, програма култура. Защото това са целеви програми култура, образование, спорт, младежки дейности и така нататък. В тази целева група култура са необходими 260 милиона. Около 80 милиона са необходими, за да допълнат дефицита към сценични изкуства. Това е извън тези 260 или са част от тези 260? Това са част от тези 260. Аха. Добре, разбиваме. Като имате предвид, че тези 260 милиона, ако влязат в средствата към Министерството на културата, те не отиват само за изкуствата, които се произвеждат и се създават в София. Тук става въпрос и за регионите, и за регионалните библиотеки, и за регионалните музеи и галерии, за читалищата, за общините, които имат свои културни календари и събития и програми. Така че тези 260 милиона не са парите, които ние искаме, за да дойдат само при нас. Тези пари обаче, тези 260 милиона конкретно, ще стигнат ли за увеличение на възнагражденията? Защото съм далеч от мисълта, че пари са необходими само за увеличаване на възнагражденията. Вероятно са необходими и за други, за друго подобряване. Те са необходими за дейност най-вече. Да. Най-вече за дейност, защото ние реално заплатите си ги изкарваме като работим. Ние работим всяка вечер и залите са пълни. Реално заплатите си ги изкарваме, само че стандарта, по който се определя бюджета на всеки един културен, театрален, сценичен културен институт, стандарта в момента от 1 октомври е повишен на 4,5. Беше 3,5, сега е 4,5. И всъщност този луфт между 3,5 и 4,5
държавата не го е покрила още. И затова са необходими тези 80 милиона допълнително към сектор сценични изкуства. Да, и по този начин, когато стандарта се увеличи на финансиране, тогава ще влезе в сила и брошовото споразумение, което подписахме, където начална стартова заплата е 2000 лева. И за да може оттам нагоре да започнат да растат трудовите възнаграждения на хората, работещи в сценични изкуства. И затова се и борим. Има ли, пак се връщам в началото на разговора, обратна връзка получихте ли, някой обади ли ви се или взе още не? Обратна връзка няма, единствено пиарите са много притеснени. Защо така хората са недоволни? Откъде накъде? Кои пиари? Пиарите на Министерски съвет, да. Са изключително притеснени. Ми да дойдат да ме питат защо са притеснени. Какво ми се обаждат от ляво надясно и се търсят подходи от тук и от тук? Обади си, попитай какъв е проблема, за да си направим среща, да поговорим, да се разберем. Ние не сме караконджули, ние сме нормални хора и всъщност смятам, че сме интелигентни хора. Вчера казахте, като нищо ще затворим всички театри в цялата страна. Това крайната мярка ли е, която си мислите, че няма да достигнете, но стои на масата или... Това е крайната мярка, която ние ще достигнем така или иначе, ако не се случи това, което ние искаме, ако ни чуят. Но обсъждаме и още много други действия, които... Вече ще се обсъжда с много по-голям формат, широк формат и докато не стигнем до някакви решения, аз не мога да ги съобщавам, така или иначе. Добре, за няма да... не плашим гаргите, както се казва. Добре, уважавам това решение. Може би е от една страна и сериозно като подход, тъй като е хубаво да се говори в конкретика, когато нещата са сигурни. Как продължавате обаче от тук нататък? Вчера беше Деня на будителите, дадохте този брифинг, видяхме културни институции в протестна демонстрация, да я наречем така. Включихме преди малко и музейни работници и служители в Благоевград. Милите, те са много зле. В смисъл, какво не само Благоевград, имам предвид. Да. Милите са много зле. Знаете ли, например, че има актьор в извън столичен театър, който след удръжките получава по картата си 500 лева? Това е актьор, който е учил 4 години, работил е професионално в един театър не по-малко от 10 години, натрупал е опит, влязал е във всички тези представления. Освен това, заетостта му е такава, че той не може да започне втора работа, за да се докара допълнително приходи. И работи за 500 лева в един театър, където играе сутрин детски, следобед детски, вечерно представление. И това е всеки ден за 500 лева. Аз лично съм чувала, имаме и такива колеги, които са си актьори, хора на изкуството, но паралелно с това работят и втора работа, за да могат да си подсигурят семейството. Проверете с колко започва първа цигулка в филхармонията в София. Да проверим. Да. Ще проверим. 1180 ля. Първа цигулка. Един човек, който от 5 години не почна от цигомиго до ден днешен. Цигомиго, това е всеки ден. Той няма детство, този човек. И за да стигне до там, че да започва начална стартова заплата, 1180 лева. Ами, какво говорим после за пенсиите? Пенсиите в нашата сфера са най-низките. И как продължавате от тук нататък? Продължаваме с активности и действия. Нямам конкретика в момента, която да ви съобщя, но пак казвам, има енергия в момента да променим много неща, чакаме сигнал от правителството за среща и ако те не подходят към нас с уважение и с достоинство, което ние заслужаваме, смятам, ние ще продължим да притискаме и ще правим все по-тежки и по-тежки акции. На финал сме на разговора, пак да обобщим, 260 милиона лева е сумата, която вие настоявате да попадне в бюджета за 24-та Именно. Година. Именно. Отгоре. Да. Благодаря ви, господин Мутафчиев. Следим и държим връзка с вас, за да видим как ще продължи темата, какво ще е развитието, дали ще се срещнете, като се срещнете, какво ще си кажете с властта и всъщност каква ще бъде равносметката, когато погледнем вече публично оповестената финансова рамка за до година. Мисля, че ще се разбере съвсем скоро. Тия дни, както се казва. Благодаря за поканата, благодаря за интереса към нашата тема, защото не бива темата за културата да бъде изтласквана в задния двор на нашата къща. Благодаря ви още веднъж, успех. Благодаря. Реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук с останалите теми. Какви са те, да ги видим сега?